най-големия скандал на деня отново се върти около Продължаваме промяната в лицето на бившия финансов министър Асен Василев. Припомняме, че вчера вечерта стана ясно, че неговият бодигард-охранител Лъчезар Ставрев е бил задържан за 24 часа. Заради това, че с устна договорка всъщност той е назначавал хора в митниците и не само, по-скоро определял какво да правят. Това бяха официалните искания от прокуратурата. Какво точно работи Лъчезар Ставрев? Той в момента официално е нещатен сътрудник на Асен Василев и на групата на Продължаваме промяната, но всъщност той е бил назначен за експерт към Министерството на Асен Василев и там е получавал 3500 лева заплата. Защо все сте замесен в някакви корупционни схеми? Господин Василев, обяснете ни какво се случва с Лъчезар Ставрев, да очакваме ли Жана Токова също така да бъде с някакви обвинения? Кажете ни сега как така се получава. И това, че сте дали едно удобно интервю на BTV, не значи, че не трябва да говорите пред другите медии. В смисъл, ние не сме тук да ви отразяваме само вашата дейност, имаме въпроси. Господин Василев, обясните ни какво работи при вас точно Лъчезар Ставрев. Хем ви прави програмата, хем ви е шофьор. И от какво ще пазите семейството му точно? Той не е отвлечен, той е задържан.